Господин Киров, въпреки че Беро игра с човек повече 45 минути, малко чисти голови ситуации, на какво го отдавате? Еми, то реално беше една. И те ни подариха топката. И много притеснение и много премост през абсолютно целия матч. На това го отдавам. Явно липсата на точки и така негативната серия влияе на състезателите. Защото още през първото по време, около 5-6 пъти в средата на терена топката ни беше подарена и ние не можахме да се възползваме от да направим бърз преход и да завършим атаката. И наистина през втората част една подарена топка от тяхната защита. Пак прибързаме, нищо, че сме двама човека срещу вратаря. Явно, че го има напрежението в състезателите. Избързваше се, не се разиграваше трайно да търси захождане и дублиране на фланга, които бяха на пъствията на полувремето, когато останахме с човек повече. И когато прибързваш, трудно можеш да създадеш голови положения. Може ли да отдадем тази припряност, да наречем най-малкото на факта, че все пак все още този отбор на Беро е в течение на окомплектоване и има много нови футболисти? Ми най-вероятно и това го има. Все пак сме почти изцяло нов състав. Даже има двама човека, които стоят и чакат да бъдат оправени документално, които по принцип са по-офанзивни състезатели, по-градивни състезатели, и след като бъдат отправени, най-вероятно ще помогнат на става в фаза атака. Но пак си ги имаме така припряните действия в фаза защита. Видяхте, с човек повече накрая едва ли не сами си вкарахме противника в да изпълни 3-4 ъгови удари за една атака. Явно още не сме сработени, вижда се, няма, и това се вижда с просто око. Все още и търсим варианта като схема на игра, по който да играем, който ще се чувстват най-добре състезателите, но най-важното, аз сега им го казах в събликалната, че не се ли успокоят и не премахнат ли тази припряност, трудно могат да се получат с нещата, особено с играта с топка. Стана въпрос, естествено липсата на точки води до подобно нещо, но все пак и на хартия Вини Триболе, Калян Кръстев и Тонислав Йорданов звучат достатъчно така впечатляващо или достатъчно добре, за да има повече голове. Каква може да е другата причина? Това, виждате, че без значение състезател какво е, къде е играл преди това. Когато попадне в такава обстановка, която всяка една точка е важна и всеки един добой е важен, явно, че и тях напрежението ги предснява, защото и днеска така и при Вини, особено топки, които са по принцип лесни за отиграване, ги губише по най-елементарния начин, но надявам се с сега да може да съберем точки, за да могат състезателите да играят в по-спокойна среда. Как ще изглежда Берой след една седмица срещу ЦСКА 1948 при домакинство? Не, ми ще видим как ще изглежда. Сега от утре започваме да се готвим за този добой. Явно, когато изгубихме важни точки срещу така отбори около нас в класирането, ще трябва да наваксаме срещу отбори по-напред в класирането, което естествено е по-трудно, защото е нормално те да бъдат по-класни като състав, но ще се подготвим по най-добрия начин и самият двубой ще покаже дали сме така избрали най-добрия вариант за игра. Благодаря ви, късмет!